Я хайде след. И какво става, хора? Вие сте с Футболен живот. Аз съм Ники. Аз съм Янко. И само преди да започнем клипчето, искам да ви благодарим за мощната подкрепа към нас, за предишното клипче, за завършването на нашия YouTube канал. Един ден събрахме 1400 гледания и 58 абоната, за което ви благодарим наистина много сърдечно от сърце. Ще се продължава... Така, хора, имаме една огромна грамаданска изненада за вас. И член от нашия YouTube канал се завръща. Нашия вратар е именно... Брачеда, най-големия! Аплодисменти! Кремерши, какво ви кажа, много слаби хора. Не могат да играят. Остава кринж, брат. И днескашните предизвикателства в този клип са 3. Първото е малко по-различно, до сега не сме го правили. Човекът, който ще стреля удар е с лице срещу вратата, срещу грамадата, срещу врачеда. Човекът зад него хвърля топката и има право на едно или колко? Едно тупане. На едно тупане, удар, воленци. Второто предизвикателство е 2 докосвания, както предния епизод. Един от нас двамата, мен или Янко, подава топка, 2 докосвания удар, който направи повече от 2 докосвания или само едно докосване изгаря. И третото предизвикателство е малко по... Нестандартно за нас. Колко добре почнах! И третото последно предизвикателство е малко по-нестандартно, до сега не сме го правили. Ще има наредени мишени горе в двата ъгъла на вратата и долу от двата ъгъла. Ще имаме 5 топки, който цели повече печели. И мисля този епизод да си върна, защото предния път ме унижи. Нека да започваме. Няма, аз съм... Не. И така, хора, понеже в предишния клип забравихме да снимаме играта на камък, ножица, хартия, който спечели, избира другия дали да е първи или втори. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Ти ще си първи. Не мога да стане. И така, хора, първото предизвикателство е волетата. 1, 2, 3. Едно, 2, 3. Тук. 1, 2, 3. Едно, 2, 3. Едно, 2, 3. Хора, както видяхте, от 5 топки е много. Така че моята цел е да вкарам поне един шампион. Стена! Стена, мой, баки вързийския гол. Чайте, още една. 2, 3. И така, хора, както видяхте, първото предизвикателство е за мен. Макар и вързийски гол, беше много добре насочена и просто нямаше никакъв шанс за врата. Хора, преминаваме към второто предизвикателство, което е 2 докосвания. Ще решим кой ще е първи след игра на камък, ножица, хартия и според мен късмета, понеже в този епизод е към мен, ще му натри носа. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Света е спирко. Кой ще е първи, кажи? Аз? Чего сте? Така, както видяхте, Янко избра аз да съм първи, но на мен това не ми пречи, защото аз съм прекалено добър футболист и ще го размажа. За пореден епизод ще го размажа. Пропуснах да кажа 2 докосвания, който направи повече от 2 докосвания, изгаря, който направи едно докосване, изгаря само 2 докосвания и ще го смачка.
както видяхте хора, вкарах 3 гола. Аз му пожелавам успех, въпреки че се надявам да ми вкара 2 гола, ще вкара, съм сигурен. Айде успех! Браво, Коле! Момчето, Слушам. накрая, къде вече приключим с ковите глупости работи, се обръщаме и двамата телим града, докато не стане. Ще го правим. Гай, стигни се наговаряме, не. Мамка му хванаха. За корицата, чули? Айде, дай. Викни по-силно, е. Не те, аз ще покажа. 95-та минута срещу вратаря и изпускаш нещо много важно. Но ти вкарваш, Няма да гонко. И така, хора, първите 2 предизвикателства аз ги спечелих. В днескашния епизод аз го печеля. Но сега преминаваме към третото, най-трудно и най-нестандартно предизвикателство. Ето ги мишените. И ще играем камък ножица хартия, кой ще стреля първи. Аз му пожелавам успех. Камък ножица хартия, 1, 2, 3. Ти си първи. И така, хора, от 5 топки, нито един път не оцелих нито една мишена даже. Да видим кой как се представи. Пати гола, брат! И така, хора, понеже двамата сме големи некадърници, от 5 топки не оцелихме нито една мишена. Какво правиш, бе? Ти ще го отрежеш, папара. Няма го изрежа. Янко Моряка ще ми напише чуде. В момента събираме топките и ще стреляме докато няма победител. Време за приключение. Брим ли? Брим ли? Не, бе, ай. И така, хора, продължаваме докато няма победител. Но победителя съм аз, така че няма смисъл да гледате. Не, чакай. Докато има победител. Има смисъл да гледате, смисъл. Има смисъл да гледат, нали? Какъв смисъл? Смисъл е, че да гледат. А, да. Така ще стрелям. Дубъл! 5 топки. Ще стрелям по 3 мишени, защото горе ляво вятъра я събори и не мога да закачим повече. Аре, бе, брат.
И така, хора, Янко оцели една от мишените, така че всичко зависи от мен дали ще се закопая или ще се издигна. Така, хора, както видяхте, третото последно предизвикателство Янко го спечели, но резултатът е 2-1, което на мен въобще не ми пука, защото аз спечеля днескашния епизод и съм горд от себе си. Ти горд ли си от себе си? Да. Колко час сме? Брат, много бе. Аз съм много гладен. И аз съм много гладен. Ако имате някакви предизвикателства към нас, които искате да гледате през следващите клипчета, може да пишете долу в коментарите. И ако ви харесва това, което правим, лайк, subscribe и до следващото клипче. Ти става много добре, брат.